Кире? Тогава той трябваше да приеме, както се казва, запаса. Какво ще бъде бъдещето на автобуса, останал в миналото, все още не е ясно. Ясно е, че е морално старял, а поддръжката на нов е скъпа. Ясно е, че тук всички са привързани към него, защото всеки пази по някой спомен.